Кой ти беше любимия предмет в училище? Любимият предмет ми е английски. А с какво искаш да се занимаваш или ще се занимаваш? Искам да се занимавам с митница, по висока служба на митница. А какво би казала на госпожа ти по-английски сега, ако тя гледа този клип? Бих и казала, забавлявай се повече и учи децата малко по-добре, защото някои застават. Някакъв друг език знаеш ли? Аз знам немски, испански, френски и български език. На колко си години? На 18. Ама аз живея в Германия, то затова знам толкова езици. Яко, а искаш там да си останеш или да се прибереш в България? По-скоро там. Там е по-лесно според мен. Законите са по-приятни към хората. А лятото по-добре тук или по-добре там? По-добре тук. Ти какво прави това лято? Бях такъв, чакай да сетя за българската дума, стой. То ти идват на 3 езика думите в главата. Такъв човек, който прави работа без да му се заплаща. Стаж. Точно така, стаж за българския червен кръст в Монтана. Много ти благодаря за това интервю. Получаваш един подарък от нас. Обици да се ги носи със здраве. Моля! Последвай профила на Бирсе за още такива видеа.